С малко закъснение и непривичен поглед за настоящата футболна среща между отборите на Зенит Ветрен дол и Чико от село Бяга се включваме от стадиона във Ветрен дол. Състава на отбора на Чико Бяга, гостите в този матч са в следния състав. На вратата е Иван Спасов, номер 3 капитан на отбора Йордан Михайлов, номер 15 Димитър Ангелов, в дясно е Веско Банчев, Шенол Ешаров, Борис Георгиев, който владее топката, опитва пас към Заро Голачки, Живко Готев, Борис Кацаров, Диан Бикеров и голмайстора и старши треньор на отбора Георги Михайлов с номер 9, който в момента овладява топката, но хлъзгавият терен му изигра лош шега, той губи и домакините владеят. Домакините са леко притеснени от добре играещия състав на Чико Бяга, който в последния матч като домакин съкруши истинска канонада от голови гостуващия отбор от Синитело и го победи с 14-0. В днешния матч капитана на отбора от Ветрен дол изрази мнението, че ще се опитат да играят като равен с равен и очаква един равностоен двубой. На път сме да видим дали това ще се осъществи. Делегат на матча Стефан Ненчев, Борито Кацаров, опит за пас, Заро Голачки успя да стигне до топката и вратарят на домакините избива в ъглов удар, първи ъглов удар за матча. Главен съдия на срещата Костадин Кобаков, страничен съдия Томе Спасов и Спас Проданов. За първи път от птичи поглед съумяваме да предадем футболна среща. Домакините овладяват, но съдията Костадин Кобаков отсъжда нарушение в нападение и Димитър Ангелов връща топката в владение на домакините, които не бързат да я вкарат в игра. Внимание да проследим Живко Готев, Борис Георгиев. Опит за пас към Бикяров, неуспешен, но все пак топката остава в Борис Кацаров. Центриране на Кацаров и Борис Георгиев не успява да играе с глава и леко закачената топка от него излиза в аут. Живко Готев в средата на терена. Остър пас към Заро Голачки, в първи момент неуспешен. Диан Бикяров, Заро Голачки с топката. Внимание, Заро Голачки. Опит за центриране към Георги Михайлов, но вратарят на домакините лови и спокойно осъществява атака. Отново грешат. Борис Георгиев. Пас към Живко Готев. Отново Борис Георгиев. Удар на Борис Георгиев и топката далече от страничния стълб на домакините в аут. Борис Георгиев извърши фаул на опасна позиция и домакините получават право да изпълнят първата четвърт на матча. Внимание, Петю Георгиев. Опасен удар на Петю Георгиев, който отиваше в левия горен ъгъл на вратата на пазена от Иван Спасов, но все пак вратарят добре проследи топката и с лекота я прати в ъглов удар. В този момент чуваме и сигнал за край на първото полувреме. Съдията Кобаков. Зенит Ветрен дол, Чико Бяга 0-0. Живко Готев в отлична позиция. Опасен удар на Живко Готев и резултатът е открит 1-0. Отличен поглед на Данко Михайлов, който от множеството играчи успя да види свободният Готев,
който този път не сгреши и с неудобния ляк в крак заби топката под гредата на вратаря на домакините и наруши това нулево равенство в двубоя. Зенит Ветрен дол Чико бяга 0-1 за гостите след отличен гол на Живко Готев. След изключителната задна ноица на Живко Готев в матча с футболен клуб Брацигово, който гол донеси малко необмислена постъпка на Иван Спасов. Игра с ръка извън наказателното поле и съдията Кобаков му показва червен картон. Изключително неприятна и нестандартна ситуация за отбора на гостите, които ще трябва цяло полувреме да играят в намален състав. Кой сложи ръкавиците и пое отговорността да пази през второто полувреме. Това е безстрашния Димитър Ангелов. Футболиста, който е обличал и националната фланелка на България. Очертава се изключително интересен двубой до последната минута на матча. Крехка преднина за гостите и числено превъзходство за отбора на домакините от Зенит Ветрен дол. Петю Георгиев за топката. Петю Георгиев. Нестандартно изпълнява Петю Георгиев, което за малко да изравни резултата. Бикеров. Добро изпълнение на Бикеров. И отлична игра с глава на голмайстора на отбора Георги Михайлов. 38-ми гол в първенството на областна футболна група. Гошо Михайлов е на път да подобри всички рекорди за голмайстор на областна футболна група в последните 20 първенства на област Пазарджик. Остават до края на първенството още 4 кръга. Георги Михайлов до този момент има отбелязани 38, невероятните 38 гола за отбора на Чико бяга. От общо 101 гола, това прави някъде около 35% от всички голови за отбора на Чико бяга са на сметката на старши треньора и голмайстор на отбора в този матч с номер 9 Георги Михайлов. Съдията Тоне Спасов посочва аут. Димитър Ангелов изпълнява. Виждаме 4-5 състезатели в първа линия. Отбора на Чико бяга продължава с офанзивната игра въпреки численото неравенство. Георги Михайлов. Бикяров. Опасен удар на Бикяров. И резултата е 3-0. Невероятен обрат в двубоя. В моментите, в които очаквахме, че отбора на Зенит Ветрен дол ще усложни задачата на гостите с два бързи гола на Георги Михайлов, голмайсторите на отбора и Диан Бикяров, който също има отбелязани 21 гола в есенния полусезон и 4 гола в пролетния полусезон, също немалък актив в головата сметка на Диан Бикяров и изключително красив гол на стадиона в Зенит Ветрен дол, което прави резултатът в матча Зенит Ветрен дол Чико бяга 0-3.
Все пак домакините продължават с атаките към противниковата врата. Съдията Кобаков отсъжда свободен удар на около 22-3 метра от вратата на Димитър Ангелов. Този път фаул няма да бъде изпълнен от Петю Георгиев. Номер 8. Опасен удар. И след рикошета топката се завъртя в точно обратната страна, където беше тръгнал Димитър Ангелов. И любителите на голови, които са дошли да посетят днешния матч, трябва да останат доволни. След като първото полувреме завърши 0-0, в рамките на 10 минути вече бяха отбелязани 4 гола. Зенит Ветрен дол, Чико бяга 1-3. Бикяров, Борис Георгиев, Ешаров, Кацаров, Борис Георгиев. Центриране на Борис Георгиев. И отлична игра на Заро Голачки, който на втора грида подаде към Георги Михайлов и Георги Михайлов бележи попадение номер 39 за сезон 2013-2014 и прави резултата 1-4. Невероятен обрат в второто полувреме на двубоя. За 11 минути бяха вкарани 5 гола и резултата е 1 в Зенит Ветрен дол, 4 Чико бяга. Добра продукция представише Нова Шарова в днешния двубой. Много отнети топки и много правилни пасове. Ешаров ниско по земята и след двуходова комбинация Бикяров-Михайлов отново опасно за домакините. Топката профучава близко. Веско Банчев и Георги Михайлов. Топката профучава близко до десния страничен стълб на вратата на домакините в аут. Бикяров с топката. Внимание, Бикяров опасно влиза. Бикяров в половината Ветрен дол. Внимание, Георги Михайлов не успява да владее топката и в диалог с съдията не можем да разберем какво се казват, но все пак резултата остава непроменен. Шено Ешаров, Борис Георгиев. Бикяров към Михайлов. Михайлов с едно докосване към Бикяров и отново с едно докосване. Внимание, Георги Михайлов и Георги Михайлов отбелязва своя 40-ти гол. Невероятна двуходова комбинация с едно докосване на доста голямо разстояние между Георги Михайлов и Диан Бикяров. Спокойно може да кажем, че това е най-добре изработения и най-класен гол от всички, които видяхме до този момент. Изключителен поглед върху играта и на Георги Михайлов и на Диан Бикяров, които успяха с двуходова комбинация да матират защитата на домакините и с изключителна лекота Георги Михайлов да отбележи своя хет-трик в двубоя. Така резултатът от матча Зенит Ветрен дол, Чико бяга, набъвва още и става Зенит Ветрен дол 1, Чико бяга 5. Бикяров. И последен сигнал на съдията Костадин Кобаков. Резултатът от днешния двубой Зенит Ветрен дол, Чико бяга 1-5 след хет-трик на Георги Михайлов и един ювелирен гол на Живко Готев и не по-малко красив гол на другия голмайстор в отбора Диан Бикяров.